Добро утро, приятели на акваристиката. С вас е отново акваристът от Бургас. Благодаря ви за въпросите, които ми задавате. Благодаря ви за гледанията, за лайковете и за тези нови абонати, които се включиха в нашето семейство. Сега се подготвям за работа, но мога да отделя малко време да ви заснема какво точно се случва по аквите и какви са резултатите от развъждането на коридоросите, скалариите и т.н. Сега ще започна. За всички вас, които следите канала ми, знаете, че скалариите са ми любимите риби. Аз развъждам няколко вида скаларии, успешно, поддържам няколко популации. Оказва се, че тук тези, които ги имах за пироалтоми, те не са пироалтоми, някаква друга форма са. Мисля, че Санта Изабел, или както и да е, но по-нататък ще роя в интернет. Да видя, значи от тях имам малки, трицветни, ето това е кой. Имам също млади, съм си оставил. Там в, ето, оня аквариум, ето там долу са. 10 рибки, наскоро закупих, ето ги. Те растат. По-нататък ще се формират двойки, може би ще мине около половин година. Та за скалариите те може да се комбинират с всякакви мирни риби, коридораси, тетри, дребни циклитки, като вижте пълната хроми скребени, трихогастери, бети. Не знам дали пропускам нещо. Те са мирни риби, ако аквариумът е по-големичък. Единствено проявяват някаква агресия, когато имат малки, примерно. Аз си ги отглеждам по видови. Тук очаквам да се вържи двойка от тия черните. Тук имам двойка от мой колега, който ми я даде вече близо месеца заедно. Мисля, че като посвикнат още малко, ще имам. Това е Black Scalar. Тук тая двойка добре работи. Това е червеночела, голден мъжки. Дамската отива на панда. И това е млада двойка, които един път хвърлиха. Още са наплашили, но ще посвикнат. И така, за резултатите тези дни. Както се спомняте, хайверът, който беше на помпата, ето го къде е хайвера, изкарах помпата. Много добре се развива хайвера. Вече са минали 48 часа, така че това ще е резултата. Има 10 на побелели за ран, другото всичко ще се излюпи. Тук имам хубаво люпило, паднали са долу рибките, ето ги, те са тъмнеят. Малко ще ви увелича, да ви. Ето ги къде са рибките. Другите са горе. Сега ще ви покажа резултата от коридорасите. Ето резултата от албиносия коридорас. Ще ви увелича. Ето ги къде са рибките. Те са нахранени и вече се кротнаха, иначе се движиха много. Ето ги рибетата. Тук са малките на коридорас Аенеус. Ето ги рибките къде са. Нахранени, артемийката още е по дъното. Пуснах амполарии, защото имаше много неоплоден, развален хайвер, му хлясал по стъклата. Той ще да развали водата. И тогава пускам охлюви такива да изядат стария хайвер. Пак се връщам на аквариума с албиносите. Ето ги, те са събрани тук около филтъра, много са. В тези момент, като се наедат, спират да се движат. И по филтъра има отгоре. Още малко ще увеличим. Ето ги къде са рибките. Коремчетата им се виждат, даже че са оранжеви. Още има артемия, която плува. Един от вас, един мой абонат ме питаше да разкаже за коридорас панда. Ето коридорас панда. Нищо по-различно от другите коридораси. Това е мирна рибка, води предимно дънен начин на живот, произхожда от басейн на река Амазонка, изключително красива рибка, вижте има окраската на мече панда. Храни се с всичко, което падне по дъното. Жива храна, замразена храна, тубифекс, гранули, какво ли не. Развъждането е като другите коридораси, значи по-студена вода, силна аерация, това ги провокира да хвърлят хайвер. Значи, това се вижда един палиатус. Нищо по-различно от другите коридораси. Те са семейство, което са мирни рибки, могат да съжителстват с всякакви други видови риби. Хранене, гледане, нищо не се отличават от тях. Да не пропусна да отговоря на запитване как да се боря с ихтиофтириус. Това е най-лесната болест за преборване. Появява се много често от стрес, падане на имунитета на рибата, не мислете, че сте купили болна рибка. Понякога след транспортиране
пада имунитета на рибката и се появява ихтиофтириоз. Това са малки бели точици по тялото и перките на рибката. Обикновено тя малко се променя и поведението. Как се лекува? Аз лично лекувам с ФНЦ, но има и серакостапур, друго лекарство. Значи, вдигате температурата, ако е 24, правите до 28 градуса. Вдигате температурата, слагате според опътването на лекарството, има опътване, слагате дозировката, изключвате осветлението. Ако имате много силна филтрация, примерно канистър, хубаво е да го изключите, да оставите само някаква друга аерация да работи. Значи спирате осветлението, вдигате температурата, на другия ден сменяте 30% от водата, пак слагате половин доза. На тъмно продължава да бъде аквариума, не храните. И така, на втория, третия ден болестта изчезва. Тъй като от високата температура, бацила, който е залепен на рибката, той не се влияе от лекарството. Обаче, понеже вие вдигате температурата и му ускорявате етапа на развитие, той се отделя рибата от рибата и в този момент лекарството го поразява. Така, после подменяте пак малко от водичката, може да слагате още една седмица половин доза, примерно според препоръчената от лекарството, вече може да включите осветлението, филтрацията и би трябвало да нямате проблем. За сега приключвам с това видео. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Благодаря ви за отзивите, благодаря ви за харесванията. Ако не сте се абонирали, направете го, така подкрепете канала и ще получавате известия за следващото видео. За сега ви оставям, бъдете здрави, всичко най-хубаво.